По-подобни трагедии не спират по българските пътища. Проблемът в подготовката на младите водачи ли е, или в прекомерното самочувствие на хора, които искат да демонстрират високия си стандарт на живот с скъпите си автомобили. Тук е бившият директор на КАТ Алексей Кисяков и адвокат Петър Бозов, с които ще обсъдим темата. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Да започнем, господин Кисяков, към вас. Идеите, които току-що чухме от министъра на вътрешните работи, драстичното вдигане на глобите, ще реши ли въпроса, увеличаването на това видеонаблюдение? Или това е въпрос възпитателен на менталитет на шофьорите, и колкото и глобите да бъдат високи, винаги ще има хора, които ще натискат педала до край. Значи това, което каза министъра, всичко е точно така, и в тази насока трябва да се работи, защото тази дейност защитава хората, които са невинни. Ние като стане дума за глоба, всички глоби ги адресираме към нас. Но трябва да ги приемем тези глоби, че всеки трябва да плаща за удоволствието да нарушава. Това е удоволствие да нарушава. И тези плащания коригират поведението и защитават хората, които не нарушават. Но, понеже говорим за поведението на младите водачи, безустанно движението не започва с курсовете за обучение за водачи. Той започва от раждането. Скоро време една психотерапевтка каза, че децата трябва да започнат да се обучават 20 години преди да са се родили. От тази гледна точка трябва да загледаме и празното пространство от раждането до първия, до учебната форма за получаване на свидетелство. И ако го загледаме, ще видим много празни пространства. В медицината по обучението на децата за 9-те месеца, консултациите, училището. В Закона за движение по пътищата има един мъртъв текст, който казва, че Министерството на образованието трябва да изготви програми за обучение на водачи. Този текст е поне 50 години и той не действа. И Министерството на образованието не се е ангажирало с нищо по този въпрос. Правят се различни мероприятия, но извън програмите. В програмите и в Закона за училищното образование няма един текст. А безусловно движението е всичко. То е механика, физика, математика, биология, психология, всичко е. Да. Господин Бозов, към вас като адвокат да ви попитам, според вас трябва ли следващите промени в Закона за движение по пътищата да ограничат възможността на младите водачи или на тези с малък опит зад волана да управляват автомобили с до определена кубатура, с придружител и така нататък? Разбира се, съболезнования към родителите на този млад човек, Кристиян Екмекчиян, син на служителка от КАД в Пловдив, но като че ли точно с млади шофьори е най-често тези проблеми? Да започнем от това, че катастрофата наистина съболезнования за починалите хора, но се касае за една безразсъдно висока скорост в градски условия. Що се касае до ограниченията за младите водачи, има страни от Европейския съюз, например в Италия, където има такива ограничения. Тези ограничения специално в Италия работят. Дали ще проработят в България, това е нещо, което ако бъдат въведени, ще го видиме. Сега няма как да предположим дали тези, както са ефективни в Италия, така ще бъдат ефективни в България. Но тук проблемът, както каза предходно говорящия събеседник, както и министърът, аз съобщи, става въпрос основната борба с пътния травматизъм при моите хора трябва да започне от самите родители, вътре в семейството. Да. Господин Кисяков, тъй като вече има информация, че автомобила, с който се е движил, е отдаден всъщност под наем. Ако дори се въведат такива ограничения за млади шофьори да не управляват толкова мощни автомобили, как може да се пресече тази странна балканска практика човек с 2-годишна книжка да излиза с кола за 200 000 лева на път? Значи това е, ако влезем в тази линия, няма да излезем на крайния резултат, който искаме, защото в движението по пътищата никой не тръгва с цел да убива или да загива. Всеки обича себе си. Това значи, че неговата любов към собственото тяло не съществува. Той е напуснал и някаква фантазия, някаква емоция и човек попада в тази ситуация. Значи невежеството в пътното доста движение... Доста често са под влияние на вещества, които тук още не са излезли резултати, но
са под влияние на вещества, които смятат, че ги правят безсмъртни. Не само вещества. Когато в колата има две момичета и две момчета, там е купон, там е дискотека. Там забравят за физическите закони, забравят за себе си. Излезе се извън себе си, защото в движението по пътищата основната жертва е човешкото тяло. А може ли легнали полицаи на булеварди да намалят превръщането им в градски писти след 24 часа? Стопаните на пътищата за всичко възможно трябва да предприемат, за да ограничат скоростите, с които се движат мотористи и автомобилисти. И това надбягване, за което става дума, трябва да се ограничи по някакъв начин. Така че в града не е нужно да се развиват високи скорости, водят се непрекъснато дискусии. Трябва всичко възможно с инфраструктурни решения да се ограничат скоростите. Да. Сега да ви попитам за юридическия, за юридическия ъгъл по отношение на така наречената средна скорост. Тя все още не е част от закона за движението по пътищата, но ето чухме и от министъра идея за създаването на подобна възможност и за санкционирането му. Всъщност правилен механизъм ли е това? Или нов вид за събиране на глоби, без да се намали по този начин дясното шофиране по пътя? Моето лично мнение е, че камерите, следящи за средна скорост, те ще, наистина те ще повлияят основно хронорушителите, които шофират с скорост над, доста над ограничението. Защото карайки с 140 по магистралата, винаги се случва да имаме микро трафик, примерно изпреварват камион, друг камион, намалят водачите и средна скорост от 140 е трудно достижимото. Когато стане скоростта, средната е над 140, това означава, че водачът се движи доста над 140 през по-голям период от движението по магистралата. Така че от тази гледна точка, чисто идейно, това ще доведе до резултати. Юридически, дали ще могат тези наказателни постановления или съответно електронни фишове, зависи по какъв начин бъде регламентирана нормативната база, да работят и дали ще доведат до ефикасно събиране или по-скоро ще има причини за отмяната им в съда. Това те първо ще го разберем, например, когато имаме нормативната база. Сега влезе изискване, че нито една сделка не може да бъде изповядана, ако имате глоби от КАТ. Това ще помогне ли? Този текст, който е, доколкото разбирам от мои колеги, тъй като моята област е основа в наказателното право, не толкова в гражданското, тя се критикува значително от колегите адвокати и си мислят, че тази норма скоро ще бъде атакувана пред съответните институции. Доста критики господин Кисяков отнесе и именно промяната, която министъра посочи като основна за намаляването пък на пътния травматизъм, независимо, че повода да се видим е смъртта на двама млади хора. Това е възможността да бъдат отнемани автомобилите на пияни и дрогирани водачи. Смятате ли, че тази мярка трябва да бъде да се запази? Ние много критикуваме закона за движението по пътищата и често си измисляме наши мерки. В света и в Европа има доста мерки. Отнема се автомобилите не само за алкохол. В Франция 50 км превишение се отнема автомобил. Кофиско във Франция. Във Франция. 50 превишение се отнема. Преди в Германия за 26 км превишение в населеното място се отнема книжката. Ние сме над 50 нагоре. Значи трябва да вземем европейските мерки, страните, в които най-добре е решен този въпрос, и да ги ползваме тези идеи и да ги прилагаме. Така че всяка мярка, която се приложи след цел въздействие върху поведението на хората, тя ще даде резултат. И крайно време е да разбереме, да не атакуваме така големите глоби. Аз казах преди малко, всеки си плаща за удоволствието. Иска да по-голямо удоволствие, по-голяма глава. Но това защитава хората, които са невинни. Имаме една минута до края на разговора, обаче искам да ви попитам пък и за другата страна на закона за движение по пътищата, който, примерно, един първокласен път, много често се появяват ограничения от 60 км и изненада, точно там има камера. Как от тук пък нататък ще се стигна до това полицията не само да се стреми да санкционира, а наистина да контролира трафик? Нищо лошо за полицията, разбира се. Кратко изречение, защото наистина ни приключва времето. Аз само бих искал да кажа, че увеличаването на глобите не е ефективен начин за борба. Начинът на тяхното събиране
и бързина, за мен винаги това е начинът. Това се касае и по отношение на всички възможни санкции, които се въвеждат. Като си говорим за отнемането на автомобилите на хората, които са шофирали след употреба на наркотични вещества или алкохол, трябва се отбележи, че в момента тази разпоредба в Конституционния съд и в голяма част съдилищата формално не го правят. Не ги конфискуват и към днешна дата. Господин Кисяко, само едно изречение на финал, защото имаме 20 секунди. Ако има самоконтрол, няма нужда от контрол, защото крайните резултати са загуба на живот, здраве и свобода. Разум в всички шофьори. С този извод да завършим днешното издание. Благодаря на моите гости. Така завършва твоя ден за днес. Утре с вас ще бъде титулярната водеща Лорен Джова, която ще се завърне с широката си усмивка от своята почивка. А с вас ще се видим в събота по Фанзива. Приятен ден!